Айде, час 4 тук сме. Добре дошли отново на нашия обект, на който има стотици квадрати гранитогрес за лепене. Четвъртата част от баните е това, което гледате. От пъзила. От пъзелите в баните, които пъзели са от много части. Тази част ще бъде насочена Чудовището. частта от клипове. Именно тази ще насочим към подовете, тъй като имаме 3 бани. Във всяка пода е различен и за всеки под ще кажем тънкост, която ще ви бъде полезна. Сега тук за какво става въпрос? Освен, че много пъти сме казвали в предните клипове, че плочки, които са правоъгълни, фугата не се разминава с много. Разминава се горе-долу с късата част, колкото е, като сантиметри, толкова разминаваме в дългата част фугата. Защото има гърбица и така нататък. Това вече е ясно, споменавали сме го доста пъти. За наклоните му да кажеш тук. Сега, другото, което не се прави в баня, в мокро помещение, тъй като имаме наклон, пак никога не трябва да се разминават фугите. Тук сме си позволили да го направим, защото сифона е в ъгъла. Сифона е в ъгъла и де-факто ето защо не трябва да се разминава. Тук виждате, където наклона е така, двете плочки, тази като подмине, когато подмине, тя хваща наклона на тази плочка. И тук вече трябва да обърне, но когато няма фуга, това нещо няма как да стане. И сифона, ако не бъде в средата, винаги, когато се разминава с фугата на наклона, тогава се получава това ръбче. Тук става ръбче. Дай да покажа колега направо. Затова трябва да не се разминават плочките, такива дълги плочки. Ето тук, чакай да видя сега. Така, ето тук се получава ръбче, защото наклона върви така, тази плочка няма как да я свием нагоре, вече към стената. Но тук си го позволихме, защото клиента държи, нали, да има разменена фуга. Да има разменена фуга. И единствено си позволихме, защото е във ъгъла сифона и този проблем вече го имаме само там. Другото, което е, това остава под мивката. И решихме да направим един компромис от нас и да направим това изпълнение. И вече, като мине там този проблем, вече наклона ни е на две. Нататък и нататък. Нямаме вече трети наклон, да става тръгове. На бати Валю в казармата му викаха доктора по баните. Доктор на стари къщи. Така. Кажи другото за сифона, че го объркахме малко ние. Го знаехме този проблем. Принципно този вид сифон не се маха капачката, много са хубави, качествени. Ето го, който търси марката е тук. Чай ще го фокусирали. Сифона и с клапа. Не мога да се види. И задържа и вода. Макдрайн. Не. Макдрайн. Тая е моя, само с клапа е, вода не задържа сифон. Само, че клапата е много... От тези с магнит. Много здрава. В смисъл, не знам на какъв принцип е, но... С някакъв магнит май беше. Оплътнява много добре. Вътре са магнити. Не знам точно технологията, няма как да ви обясня.
Но този вид сифон капачката не се маха цялата. Вградил съм го в замазката. Какво е хубаво да стане преди да се вгради сифона в замазката, тъй като няма как да го изкарате, да бележите 4-те плочки с него, да ги имате готови и тогава вече го вграждате, защото иначе се налага да се направи един макет. Шаблон, не макет, даже съм го оставил за другия. Шаблон, сифон 10х10 от картон, ето двете прави части, които са нефабрични. Съм примерил точно 10 см и съм направил шаблон на сифон. Де-факто... За да не си играе да правите шаблон и да стане по-точно. Нещо така няма да стане точно, ако го направите хубаво, но да го избегнете това, първо режете 4-те плочки и вече сифона го инсталирате. Монтирате, вграждате. Така. И бати Петко сега ще направи, човека иска в това нещо може да се монтира плочка и да се обърне така. Има два варианта. Сега ще му сложи едно парченце. Един вариант е метала да се вижда, като го обърнете... Ей, аз се виждам, то виж колко е огледално това. Айфона. Тук още нещо. Дай от тази страна да спомена. Даже е така може да стои и двамата да се виждаме. Я виж малко как се вижда. Е така, ай, давай. Който иска може да се оглежда, ако няма огледало в банята на сифона. Или взима капачката и го ползва като малко огледало. Дай тук да кажа нещо само за тази страна. Само леко с финира, че дава такова. Сега тази стена, която ви показвам, не е готова, защото ще бъде с плочките, които са на пода. Де-факто правиме след пода, защото трябва да разменим пак фугите, ще почваме с парче отдолу и другото, което е, трябва да спазим дългата фуга да продължи по стената. Затова това нещо се прави след готов под. Винаги. Няма смисъл да се мъчите да слагате парченца гипс картон, нали, за втори ред, на зигзаг, на шахмат. По-добре директно отдолу да тръгнат плочките от пода. Ами, тук това е, което е специфично. Дай на тук да обясня за другата баня, която трябва да се случва. Да дадем и много полезно инфо, бати Петко да се включи в клипа. Оп, тук може да се види, всичко сме подредили, махнали сме, разчистили сме хола. Подредили сме инструмента за 300 лева, където човека викаше, че за 300 лева почва да прави баня. Налепили сме тук, нали, целият под и вече това ни става инструментариум. Дай тук, колега. Така, този под съм го грундирал днеска и утре ще му правим хидроизолацията. Сутринта съм го грундирал, утре към обяд правя хидроизолацията, ще е изсъхнал. Свалили сме лентите от първия ред, както се вижда. Има доста дупки от видеите. Те дупки са напълнат с хидроизолация. И правим хидроизолация на пода, тук около сифона хубаво. По-дебело се нанася. Тук има и същия сифон за въртяне на ромб, защото плочките ще са направо. Тук ще имаме камък, залепен да раздели душ зоната и отделно двата сифона. Знаете, има ли два сифона, трябва да има нещо да ги раздели. Няма как да станат наклоните иначе. Значи ние сме фенове на естествения камък, правим го с естествен камък, става много красиво. Да, с гранит. Разделянето става много красиво и здраво. Тук на малкия сифон, това отгоре имаме протектор, да не си мислите, че сме го ушлякали.
самия сифон. Такива работи сега кой си помисли? Не, защото по принцип им слагаме така тиксо, нали, ако няма протектор. Добре. Аз бих си го помислил, не се вижда. Спираме и продължавам. Утре ще се включвам. Той не утре, за вашия след една секунда. Включвам се да ви покажа как правя хидроизолацията набързо на пода. Ще дам още малко инфо и с бати Вали почваме да лепим пода в тази баня. Останете до края, клипа ще е насочен по-скоро тук за този големия под в тази баня. Той ще е интересен. Тук имаме да цепим плошки. И 1,20 и така. Две думи само да кажа за хидроизолацията. Знаете, на терезит, между другото е много здрава. И от терезита, ако гледат, да не се осушват. Да наистина е много здрава, много по-здрава спрямо от пастообразните хидроизолации. Иначе другите хидроизолации, това ми е принципно. Винаги работя на една такава бака аз. От по-малките, 20 кг, обърната. Значи цял ден трамбовам с баката по хидроизолацията, нали? Сядам на така баката, на така. Значи от другите хидроизолации понякога нали, от моята тежест и от това, че е остра отдолу баката, понякога отлюпва малко от хидроизолацията. Значи с тази хидроизолация работим ли, никога няма отлюпване от баката. Добре, айде за сега. Ще направя аз тук това парченце за сифона, е от тази плочка. Да кажа едно инфо как се прави. Значи, фабричните краища няма да ги ползваме, защото са малко скосени и ще стоят заоблени, защото тук им е права част. Ще изрежа парчето от средата на едно парче плочка и сме готови. И ще го залепим с силикон. И бати Вали после ще му пусне и по край на силиконче и ще стане топа. И това се ляга отгоре върху сифона. Айде, включваме се след малко с пода и хидроизолацията. Пона продължава. Айде хора, почваме с хидроизолацията за пода. Сега ще ви покажа как правим хидроизолацията за пода. В миналия клип за хидрото показах стените, обаче там не се виждаш хубаво лентата как е топът. Сега ще ви покажа, сложил съм ръкавици, защото работата е много са цапави. Ето е лентата. Знаете вече от коя лента. Слагаме от тази, която е като плат, топамучен плат. Тук сме избрали да ползваме на бустик. И нали се от бустик, ако гледат, може да пратят нещо. Добре, режем си, приготвил съм си една гривалка, за да може да обирам материала, да заглаждам ъгъла, една ножица и една баданарка. Една баданарка 3-4 пъти я ползвам и беше база твърдила и сега взех малко спойлер косъм. По принцип е хубава с по-фин косъм, по-лесно се работи с нея. Сега режем си някъде около 1,50 м. Така едно парче. После ще дам отблизо да видите как става. Бати Вали ма зарязал, не иска да снима. Пък пода трябва да върви. И след хидрото ще ви покажем как правим плочките за линейния сифон, как ги режем и за това квадратния. И как се започва лепенето на пода с наклони, с всичко. Клипът ще стане малко по-дълг, по 1 час. Ама не става, трябва да се показва нещо. Няма как да стане за 1-2 минути. Ето сега лентата как е тук аз. Първо е този край, го слагам отгоре. Ето и как минава и цялата лента се огледа. С едната ръка притискаме малко е така и гледайте какво става. Има се достатъчно материал.
по 1,50 трябва да няма, да може по 2 метра става много дълго. И я слагаме да не дълго. Значи, нарочно го правя така, защото материала, като нанесам първо, много бързо почва да съхне и не мога да се залепи хубаво лентата, пък така направо си слагате материала на нея, слагате я, вадите излишъка и става топ. Ето го. Притискаме се ръката по средата и после с грибалката минаваме да изкараме материала. Ето гледате колко материала е. Някъде, ако ви се види, че няма материал, може да отлепите и да сложите допълнително. Минаваме на това. Самия ъгъл да може да стане ъгъл навътре, обаче да не стои навънка, защото после може да е проблем за плочката, може да трябва после да се скоси. Сега тук нямаме много материал, защото тук падна малко на земята. Ще ги сложа малко отгоре, да може да залепни. Ето е. Минаваме 5-6 пъти, да мога да стане както трябва. Тук, където имаме дупки от селеници и от видите, също ще ги напълним с хидроизолация за всеки случай. Тук няма как да стигне влага до горява. Да направим всичко както трябва. И като решим, че готово вече, че сме изкарали материала, отгоре намазваме обилно. Значи, после трябва да съхне, сега хладно времето, ще оставим да съхне поне 3 дни. Защото сега времето е влажно, не е хубаво. И е хубаво да изсъхне хубаво. Защото зад лентата съхне трудно. Имаме грунт отдолу. Отделно тук сме мазали с хидроизолация стената и трудно ще съхне зад лентата. Затова, че поне 3 дни. Ето мажем хубаво отгоре. Обилно. Значи тази хидроизолация с пясъка правим една ръка. Една ръка дебело. И в край правили сме тест на картон, слагали сме вода на една ръка, няма проблем. Държи без проблем. И основата като ограбването е става много дебело, отделно опива навътре и това е, слагаме навсякъде лентата и ви показваме как правим 4 плочки за малкия сифон, плюс линейния, как ще го сцепим, да му дадем наклон. Тук ще имаме, душ зоната ще има камък. Ако има време, ще ви покажем ние как го правим. Айде, връщаме се за сифона след малко. И за маската изсъхна. За маската. Хидроизолацията изсъхна. Правим подготовка за
първа почка за пода. Здравей, селянин. Здрасти, гражданин. Много хора питат от кое село си. Ние сме от Марс. На днешно време селянин да те наричат, това е престижно наименование. По-добре селянин, отколкото гражданин. Ако ми кажат гражданин, какво се обида? Това означава, предполага се, че живея в някаква панелка нещо, някакъв галамар. По-добре селянин да ми... Как беше у нас стихотворение? Селянин да се наричам, първа радост е за мен. На днешно време така. Така си го описал, този спон на него изцапаш. Селяни искат ма видят на живо и друго почват да говорят. 47,5 ръка. В предния клип, в час 2 май беше, един човек беше писал на бати Валю за тази първата почка, че много лесно бил отлепил и нямало спойка между основата и почката. Лапата й дава 200 кг, бати Валю тренирал 10 години, кикбокс и фитнес, как няма да отлепи? Лапата й дава 200 кг, аз дигам 250 кг. Как няма да отлепа? И отделно по-рядко лепило, хидроизолация навсякъде ни дърпа влагата основата. Уж човека майстор във Фейсбука беше споделил клипа. Пък така да се излага. Аз го блокирах, ако нагледа в YouTube, пак ще го блокирам, ако пише. Няма проблем. Щом не искаш да се учиш от випа. Сега, че си лепиш там някакви бани, видях. Това не означава, че ги разбираш много. Аз им казвам, че името вип не е измислено случайно, те селяните вип. Те си мислят, че докато берем череши на село и сме го измислили това име вип. Ай, знаеш кой беше писал, че всичко в тази баня било сгрешено. Кое е сгрешено, аз не мога да разбира. Това е сигурно възпитаник на някаква немска школа за баня. То селянин. Това, че нишите не са отрязани на 45 аглици, това не означава, че не ги разбираме. Ние не сме чак такива извратеняци да правим 45 градуса. Човека да даде 200 лева на метър и да го погледне два пъти този прозорец, примерно, и някой да го чукне, те, защото тук много здраво ги правят. И този порцелан, кой да им обяснява? Само където са дразни. Той има един мухавет, той не е виновен, а хълва толкова. Изък, че и колега. Изък, че е гражданин. Ние говорим с 50 човека, колеги, до сега само се срещаме да надграждаме, вместо да каже къде е грешката, нещо, някакъв градивен коментар. Той е споделил чак клипа, защото бях изключил коментарите. Да, колега, и ще дам малко информация за започването на фона на тази великолепна баня. Да ви покажа как стана, направихме другата. Това е малко тъмно, да, нямаше време да снимем много. Да видите как стана. Хубаво, че е тъмно, бати Петко, защото... Да не виждат много. Защото някой гражданин пак ще напише някакъв коментар. Къде е сгрешено? Сгрешено било. И ще дадем важна информация в канала ни в членство, в папка членство, за една информация за по-малките плочки, която... Вземи една лапа от плочката там. Коя машинка? Ние имаме много машини.
Там трябва ли ти? Вече не. Какво тръгнах да говоря, се забравих. В членство имаме качени. Да, в членство ще качим един много интересен клип за плочките. Там повечето, където се абонират, са майстори. Говорим за финансови работи, въпроси и споделим важна информация, който го интересува по-навътре да навлезне в материята, може да се абонира и да влезне, да гледа. Бати Валя, сега казвайте какво ще правиш с тази плочка. Супермания. Че стана време за кафе. Кой ще черпи днес? Аз бе, кой? Ти работиш, аз плащам. Добре. Сега, уважаеми зрители, преди залепянето един контрол с лазера, да видим как вървим спрямо стената. Сега, какво трябва да се получи? Сифонът е линейен, както се вижда. Това линейен ли? Линейен сифон, късичок. 40. Трябва да бъде позициониран винаги, не винаги, ако е възможно и плочките позволяват и размера на сифона позволява, в средата на плочката. В по-дължина в средата. И сифона много важно, ако може да е в центъра на душа. Също е препоръчително. На 45 см от едната стена. Линията. 45 см гоним център на сифона. И се зависи според почките какви са, правим го на 10 см от стената. Ако почките се чупат лесно, може и се режат, може и на малко по-малко. Сега. Ама ние го правим на 10. С две думи. Прехвърляме размерите на сифона върху плочката. Рисуваме го и от 4 ъгъла на сифона режем плочката, сцепваме от 4 ъгъла на сифона към 4 ъгъла на плочката. Така си осигурим супер. Ама ония човек, където беше в Тахейтил, дали го прави така? Трябваше да го питаме, да не стават грешки. Гледам и аз интернета, канали, манали, тиктоци, миктоци. Ей, кажи за тиктока, бе! За тиктока да ще кажа, някой хейтър, ако много знае, да прави битка. Да ви пише да ни идва на битка в тиктока. Това е идея. Да, ама няма да стане. Най-вероятно. Не бе, то тикток ти... Сега гледам тикток и микток там. Битки много... ми. Линейните сифони ги цепят плочките, нали, от ъгъла към далечен ъгъл на друга плочка и стават много малки парченца. Може би с това Това за голяма площ, бе. По-голяма това площ. целят може би по-голямо разчупване, повече красота, но на мен това нещо не ми харесва. Тия хиляди парченца се получават по време, не ми харесва. Не бе, иска площ да има. Сега тук на 90 на 90... Площ навсякъде така си ги лепкат. Площ, не навсякъде, много клипове гледам. Излишно цепат още плочките. Това е до вкус вече. Това е до вкус, да. Аз казвам на нас как ни харесва, на фирма Ви. Вече всеки сега, нали, след като проследите видеото, ще видите как на нас ни харесва визуално да го правим и наклона става много добър по този начин. Така, това ще го снимаш ли всяка камера плочката?
и да я прехвърля, защото ще стане скучно и дълго видео. Почва и след малко спирам. Добре. Сега, който не са сблъскал, да види горе-долу как се почва. Дай тук да не е... Добре. Значи, ако имате такива лапи, пазете му долу гумите, защото наранили са гумата, почва постоянно да смучи въздух и ще й пада бързо батерията. Те и такива да са, пак ги пазете гумите. Те на всяка лапа. Да кажа и аз нещо да се обада. Лапите трябва да се пазят, защото ако изтърве и се чупи някаква почка, където сте я правили 2 часа, като тази за душа я прави, хай да не е 2 часа, ама 1 час и малко. Всичко да стане както трябва. Пък ако беше на 45, това нервите ще са големи с него. На нас не ни харесва на 45. Мислим, че няма смисъл да се наливат излишно пари в... Така или иначе баните станаха вече супер скъпи, 1000 работи за вграждани, инструменти, поне едно нещо да отпадне. Така меренето супер прецизно. Виждате мера по 105 пъти. Това е да мери са сифона и се прехвърля на почката. Ще се включим след малко да ви покажа как е начертал бати Валю и какво трябва да стане за рязането. И какво е следващото действие от страна на колегата? Айде, връщаме се след една секунда за вас. Така, колеги и майстори и занаятчии, нали така се казва бати Валю, занаятчия? Горбечи, да. Бати Валю, както разбрахте, беляза сифона, беляза как ще я сцепи почката. Как я правим ние? Другите хора не знам как са, ние как го правим. Почката е като порцелан. Тия са много гладки, като порцелан много лесно може да се получи шупла. И затова слагам много здраво тиксо, където ще се реже. Режем с много хубав диск, тънък, много внимателно и прецизно. Това не е за хора с слаби сърца. Без натиск, без натиск. Не трябва въобще да се натиска, много нежно и примерно половин час ще ми отнеме да направя тази почка. Сега ще ви покажа и по-близо как съм я направил. Тук, където фугата ще остава, съм залепил тиксото с малко фуга. Горе-долу да имам някаква представа докъде трябва да се изпили. Диска тънък 1 и 2, де-факто като мина и после леко с шкурката ще стане 1,5, колкото ни е системата. Друго бати Валю, какво мога да кажем? Хубаво да се направи една лека фаска, да стане като оригинално, да се стане като фабричен край. Сега ще дам отблизо и ще ви покажа как е станало. Пускам тази лапа. Ще сложа едни 2 малки лапи. Тези парчета да може да ги хвана като ги отрежа. Бати Валю, другите лапи. И ако си правите сами банята, може за пода да ползвате по-малки почки и да не е линейно, защото ако искате после да го направите както трябва,
Ще има много нерви. Ако си правите сами банята, избирайте възможно най-прости плочки и обзавеждане. Сега не може да искате да спестите пари от майстор и да искате да направите супер модерно, както един професионалист. Това е все едно да искаш да караш Мерцедес, а пък да платиш за Фиат. Няма как да стане. Ето сега, сложил съм малките лапи на малките парчета, да може на масата и по-лесно да се върта плочките, да се обработва. Там моите мънички лапички е за това. Режа внимателно, гледам да не я повреда, защото не искаме да направим още един път тази плочка. Режа я и ще се включа да ви покажа как е станала и с шкурката как обработвам самия ъгъл, защото имаше питани как обработваш плочките. Ще ви покажа какви шкурки ние ползваме и как трябва да стане. И това ще е от клипа и после ще се включим вече в другата част. Бати Варо ще покаже как ги лепи на пода. Нали така? Да. Следваща пета част предстои. Да, пета част, това е четвърта. Няма, той сега тук на този обект само плочки. Ще показваме само плочки. Който иска, може да се върне в клипа на гребната. Там също показваме същата плочка как се прави. Ако му е интересно на някой, може да гледа и двата клипа. Да придоби представа. Там само където е друг цвят плочка. Не, да, и по-голяма беше. Тук на 92 някъде, пък там беше малко по-голяма, защото мократа част е малко по-голяма. Мокро трябва да стане. Днеска взимам, упаковам се, маски, слушалки, очила и отивам да режа. Хубаво диска да бия хубав, даже малко да ползвам от него, защото ако е нов, има опасност пак да се отлюпи някакви парченци, а пък това нещо, тази фуга ще се вижда. Трябва да се обработи много хубаво. Като свърша, ще ви покажа как е станало. Това ти моля спри го, айде аз да... Никой не праща уиски, затова няма да казваме каква марка трябва да е диска. Айде, спираме за сега. Айде се включи да ви покажа... След краткия рекламен блок се връщаме обратно. И само след 25-30 минути рязани и нагласяни я напаснахме почката за линейния сифон. Сега ще обясня за шкурките, точно как съм процедирал. И пак казвам, това, ако си правите сами банята, не слагайте линейен сифон. Защото няма да направите тази плочка. От жена ви да не бъл шамари накрая. Това наистина говоря, че е за професионалисти, които се занимават с тази работа. Защото тази плочка да се сцепи, да стане, гледайте, диска, където е орязал, насякъде е перфект левел. Ако си правите, слагате си квадратен сифон с 4 плочки, да може да се случат по-лесно нещата. Или просто ни трябва да се сцепва плочката. Едно трепване на ръката и хвърляте плочка 120 на 60. Защото този порцелан много лесно се люпи и не е за малки деца. Нали, бати Оля? Не бе, мога да се пробва някой всяко. С тази гъба обработвам плочките. Бяха ме питали бая хора. И ми други... Той не е гъба това, това... Как се водише, бати Олю? Гъба с диамант. Тази зърнометрия 100.
Зародометрия 100. Тук има едно парче, да го взема да ви покажа. Един буклук. Примерно, ето го са парчето, рязано с шлайф. Като отрежете, се получава това нещо, това назъбване. Така да фокусира телефона, това назъбване се получава. И оператора да се взема. Сега ще ви покажа де-факто какво става. Де-факто това ви са парчетата и ето го назъбването. С тази гъба аз се тупа в водата и това ръбче така го хващам отгоре. Ама сега тук малко по-грубо съм го карал, това сигурно някакво парче от цената. По принцип, като не се натиска много, с диска не се назъбва много и като направим с тази гъба една лека паска, защото няма как, трябва лекичко да мини отгоре гъбата, да може да стане като фабрично. И ето го как става. Става си перфектно. Другата шкурка, която ползваме, е мини шкурки, където се обработва гранит. Те са още по-финни и като мина с тази стотарката, му дава 400 и с нея леко минавам да мога да се заглади хубаво и става оригинал и лепим. Който иска сам да си прави линейен сифон с такава плочка, трябва да се вземе от тия гъби. Има с зародометрия от 80 до 300, доколко взима си 2-3 такива гъби, да може да се обработва с тях накрая. Това ще е от този клип. Бати Валю доказва финални думи. В другия клип ще пуснем как се липат вече плочките за пода, защото клипа стана 5 часа пак. Или Бати Валю е досан, може да не иска да показва как се лепи пода. Не знам. Той ще прецени. Който си прави сам банята, да отива да си купува инструменти, гъби, мъби, който му каза Бати Кърко. Оня човек беше писал, че за 300 лева си прави продължаваме да работим и най-вероятно започва и заснемането на 5-та част първи сезон. Айде, абонирайте се за канала. Задължително. Ще се видим само след 3-4 дни. Айде лека.